крокодил броди и с австралийския град Мелбърн на връх Коледа. Еднометровото влечуго изненада жителите на квартал Хайделберг Хейтс на 25 декември излезли на вечерна разходка. Граждани извикаха полиция, но униформените не можаха да се справят с крокодила и се наложи да бъде повикан професионален ловец на влечуги. Животното се опита да се скрие в близките храсти, но беше уловено за опашката. Не е ясно как крокодилът се озовал на улиците, но полицаите предполагат, че е бил отглеждан като домашен любимец и е успял да избяга от стопанина си. Заловеният крокодил ще остане под опеката на гледач, докато властите решат какво да правят с него или не се появи собственикът му.